Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно. Понякога не ям чак толкова балансирано, но пък ям вкусно. Днеска съм си хапнал малко палачинки. Принципно тук бяха 20, в момента са 9. Но понякога просто се налага да читваме. Ебавам се, бе. Естествено, че са балансирани и вкусни. Опа, не трябваше да казвам тази думичка, за да не ми отрежат парите от YouTube. Аз всъщност не правя пари от YouTube. Тогава ебавам се, бе! Та, ето тези палачинки. Няма да ви ги показвам днес, защото се премествам в нова квартира. И в момента е такова мазало и това е единствения ъгъл, от който апартамента не изглежда все едно е гръмнала бомба. Но пък трябва да кача видео, имам го като цел. На 3-4 дни накачвам по едно и днес ще станат 5 дни, което не се вписва в моя график. И все пак реших да снимам нещо и това нещо мисля, че ще бъде много полезно за доста хора, тъй като непрекъснато чувам тези глупости, които ще ви покажа след малко и ще ви обясня защо те са глупости. И се надявам с това видео да помогна на повече хора да разберат, че има митове и легенди, останали от 1800-та година, които нямат абсолютно нищо общо с реалността. Или поне ако имат, то не е чак в такава степен, в която повечето хора си представят, че е. Затова, нека започваме и ето тук съм си записал най-често срещаните такива митове. И започвам от едно. Това е класация, която започва от едно. В смисъл, никоя класация не започва от едно. Но моята започва. Да. Аз ям определена храна, за да отслабна. Тази храна е за отслабване. Благодарение на нея отслабвам. Това е абсолютна глупост, защото няма как да приемеш енергия, калории, енергийна стойност и това да те доведе до дефицит. Защото калорийният дефицит е единствения начин да стопим излишните мазнини. Не говоря за килограми, говоря за мазнини. Тъй като свалянето на килограми може да стане по изключително лесен начин, но те не са целта на това, което в крайна сметка искаме да направим. Нашата цел е да изгорим излишните мазнини и нито една храна не може да ни помогне в това да ги изгорим по-бързо. Точно обратното, ако не я изядем, ще ги изгорим по-бързо, защото няма да приемем тази енергийна стойност от определената храна. Затова когато чуя някой да каже, аз ям чия и киноа и сега много добре свалям. Не, не сваляш заради чията и киноата. Сваляш единствено и само защото ти ядеш половин шепа киноа, половин шепа чия за срок от 2 седмици. И в крайна сметка се получава, че ти се слагаш на жесток хранителен и енергиен дефицит. Ти си отслабваш, кантара си върви надолу, ти си доволен и щастлив. Или доволна и щастлива, както е в повечето случаи с кията и чинуата. Кията и чинуата. Сега какви са тия ки и чини? Чията и киноата. И свалил си, да речем, 5 кг. Ти се чувстваш страхотно, защото виждаш кантара е 5 кг надолу. Само че от тия 5 кг, 2 кг и половина са мускулна маса, 2 кг са вода и половин кило мазно. И какво се получава? Ти изглеждаш изключително много по-зле от това, което си бил преди да започнеш тази тъпа диета, която никой не трябва да спазва. И се получава така, че ти изглеждаш като торба с цимент. И всичко това, защото някой ти е казал, че чията и киноата са супер храна и ще ти помогне да отслабнеш. Не, нито една храна не може да направи това. За сваляне на килограми се препоръчва само единствено, разбира се от мен, се препоръчва само и единствено балансирано хранене, без изпадане в крайности. Това е край на историята. Продължаваме с
Мит номер 2. Стевията е по-добра от захарта, ако искаме да сваляме килограми. Тази също чутовна простотия идва от факта, че стевията е с фенси име, произвежда се от растение и щом се произвежда от растение, то е натурално и всичко е цветя и рози и е толкова прекрасно, че ние заменяме цялата захар и слагаме стевия. Пием кафето си с стевия, послаждаме си сутрешната закуска с стевия, вечер-вечеряме стевия, сънуваме стевия, мием си зъбите с стевия. Абсолютни тъпоти. Стевията има горе-долу същото количество калории, колкото има и захарта, та дори и повече. Защо? Защото на 100 грама захарта има определена сладост. Стевията рядко може да достигне такава сладост, особено ако не е чак толкова концентрирана. И какво се получава? Ние слагаме една лъжичка захар, когато си хапваме както обикновено, и две лъжички стевия, когато сме в диета. И какво се получава? Вместо да сме приели хикс калории от захарта, ние приемаме хикс по 2, защото сме сложили две лъжички стевия, тъй като стевията не е чак толкова сладка. И ние започваме да сваляме килограми. Защо? Това не беше ароматизатор. Защо започваме да сваляме килограми? Сваляме килограми просто защото сме започнали да ходим на фитнес. Сваляме килограми, защото сме започнали да ядем по-малко, наблягаме на салатки и такива неща. И те килограмите естествено, че ще се стопят, но причината за това не е в стевията. Така, този ред на мисли. Подсладителите са изключително вредни. Подсладителите са химия. Ти се храниш само с химия. Какви са тия прахчета? Ама този подсладител е изключително вреден, той води до рак. Няма реални медицински изследвания, които да доказват теорията, че подсладителите причиняват рак. Корелацията между две неща не винаги означава, че едното е причината за друго. Така че, всеки път, когато някой ви каже, че подсладителите са изключително вредни, попитайте го защо. В 99.9999999999999% няма да знаят защо. Както и никой няма да знае защо, просто защото такова нещо не съществува. Затова, когато хапвате подсладител, внимавайте с него не защото ще имате рак, а защото има слабително действие. Колко е това слабително действие? Трябва да се наблъскате с супер много подсладител, за да може да се прояви този ефект. Единственото негативно е и шестия пръст, който ми излезе на дясната ръка, но не е чак толкова страшно това, така че аз ще си подсладите. Мит номер 4. Всички пилета се зобят с хормони, химия и всякакви такива неща. Не си спомням по коя телевизия беше, но беше репортаж, в който се казваше, че момиче от Хиксград е започнало да развива вторични полови белези. Това означава, че навлиза малко по-рано в пубертета и имаше интервю с майка и която казваше, че тя се храни с пилешко и пилешкото е причината нейните гърди да се увеличават на много ранна възраст. И това се приема като аргумент. За да бъде едно пиле наблъскано с хормони, всяка сутрин и вечер, да речем, това пиле трябва да бъде хващано в едната ръка, с другата ръка да му бият инжекция и да го пускат. И така представете си една огромна ферма с 10 000 кокошки. Колко хора са необходими да бъдат наети, за да хванат всяко едно пиле и да му забучат тази инжекция с хормони? Не става така. Така не работят нещата. Другото нещо е, че при термична обработка, дори да има хормони, каквито няма, тези хормони се разпадат, унищожават и няма как да приемете хормони и да ги усвоите от пилето, просто тялото не работи така. Ти продължаваме с мит номер 5, който е: аз ям толкова малко, че тялото ми е в авариен режим и аз за това не сваням.
Това го казват само единствено хора, които не умеят и не знаят как да проследят своя калориен прием. И сега ще почна там, ма не е задължително да си мериш калориите, ма ти си много тъп, защото си мериш калориите. Да, меря си калориите, меря си яденето, защото това ми е отправна точка. Никога не можеш да знаеш колко точно протеин и колко точно мазнини и колко точно въглехидрати има в дадена храна, просто защото това варира. Стойностите, които са зададени, са усреднени стойности от множество такива тестове. Затова аз съм приел. В тези палачинки, например, може да има и в една такава палачинка може да има и 7 грама протеин, може да има и 8 грама протеин, може да има и 10. Това е нещо, което не знам. Но аз съм приел едни средни стойности и те ми служат като отправна точка за това колко е моят калориен прием. Когато съм на определени калории и аз не покачвам тегло, да речем, че съм в режим на покачване, аз увеличавам тези средни стойности. И когато някой ми каже, че влиза в авариен режим, ядейки прекалено малко и това е причината той да не може да сваля килограми, аз го виждам как около устата се изсапва с шоколад, пръстите му са намазани с олио, но той ми казва, че не яде много. Абсолютно невъзможно е това. Просто тялото не работи по този начин. Приемайки хикс калории, изразходвайки хикс калории, а разликата между тях е това дали вие покачвате или сваляте своето тегло. Така че, ако някой днес изразходи 1000 калории и изяде 1000 калории, то той ще бъде без промяна в количеството мазнини в тялото. Може да има разлика в теглото, но това е причина, но това е причинено от съвсем различни фактори, които сега не искам да споменавам. Ако този човек вместо тези 1000 калории приеме 500, то той ще изгори определено количество мазнини от е тука и ще понижи своите мазнини в тялото. 1 кг мазно сланинка тука има около 7500 калории. Тоест, ако ние се храним в дефицит всеки ден от около 500 калории, което значи около половин килограм мазно свалено от нашето тяло. Затова, когато някой каже, че яде прекалено малко и затова не сваля, просто не знаете колко ядете. Затова всяко едно нещо, което хапнете през деня, се брои. Чувал съм най-различни истории, как аз не си броя калориите от зеленолистни и зелени плодове. Да, обаче, като днеска изядеш 3 кг ябълки, които са зелени, това няма как да не се отрази върху твоето тяло. Тялото ти абсорбира една част, друга изхвърля под формата на... Абе, няма да ви казвам под каква форма, вие си знаете. И това, че са били зелени, не оказа абсолютно никакво влияние върху това дали сте приели или не сте приели дадено количество калории. Затова всяко нещо, което хапвате, се брои. Искате или не, дали го броите или не, вашето тяло го брои. И ние не можем да счупим физиката. Термодинамиката казва точно това, че енергията не може да бъде изгубена. Приети калории, изразходвани калории, разликата между тях е причината да сваляме или покачваме теглото. Шестото е, аз ям по-малко от 1000 калории и пак не отслабвам. Така, това идва най-често от хора, които, както вече споменах, не могат да следят своите калории. Защо това е така? Да речем, че дадения човек се храни само с салати. Тези салати, в общия случай, ако са купени от магазина, са подправени с някакъв дресинг. В този дресинг най-обикновено се слага, ако е бял сос, се слага майонеза и някаква друга мазнина. Ако е обикновен дресинг, най-вероятно се слага зехтин или олио или някакъв друг тип мазнина, зависи колко фенси ресторант или заведение за бързо хранене посещавате. И се получава така, че вие приемате калории, излишни калории от дресинга, който е в салатата, а салатата може да има
даже може и по-малко от 100 калории, но пък дресинга да бъде 400. И вие хапвате зелени салати, хапвате само здравословни, готини, супер храни и не отслабвате. Това идва само единствено от тези неща, които вие не знаете, че ги има в храните. Затова, за всеки, който иска да сваля килограми, първо научете се да готвите. Ако не можете да готвите, влезте в моя канал и вижте какви неща правя аз. Ева ми, много са ми готини. Второ, не слагайте шибаният дресинг в шибаната ви салата. Това е нещо, което може съвсем спокойно да минете и без него. Научете се да ядете без чак толкова мазни дресинги. Не подправяйте салатата си с олио. Не подправяйте доматите си с олио. Не подправяйте нищо с олио. Вкарайте съвсем мъничко така, колкото да има вкус. А не да го удавите, милото растение, да го удавите в мазнина и то да... И то едва да диша така на повърхността на вашата чиния от задушаване, от олио. Така, ако използвате някакъв вид дресинг, моля ви, четете етикета и се съобразявайте с това, което пише на него, колкото и не точно да е то. Гледайте дресинга, който използвате, да ви е вкусен, можете да го разредите с малко вода, да, няма да стане толкова вкусно, с дресингите супер яко да се яде, обаче още по-супер яко е, но още по-яко е да не си 300 кг прасе, което не може да си върже връзки. Мит номер 7. Разделното хранене работи. Как по дяволи трябва да работи това нещо? Днес чух някаква евродепутатка, мисля, че беше, която каза да не смесваме белтъчини с протеини. Повтарям, да не смесваме белтъчини с протеини. Ти си по национална телевизия и заемаш отговорен пост. Ти се приемаш за авторитет сред хората. И ти казваш, възможно най-голямата тъпотия и водещите въобще не прави впечатление това, защото те също толкова не знаят какво е белтъчини и какво са протеини. И се получава едно такова, тази жена изглежда добре, що годе, ние обърнах внимание, защото си имам приятелка, момичета, далеч. Ни обърна внимание, но тя за хората, които гледат пред екраните, е авторитет и много хора биха последвали нейния пример. И започват да се робят белтъчини, протеини, какво е това, ама то е едно и също. Ама как така? И започват едни, и веднага, щом започнеш да пишеш за протеини и белтъчини в Google, започват да ти излизат реклами на Ваня Червенкова, на Атанас Узунов, които ти предават революционни диети, които да спазваш и които да ти помогнат да свалиш излишните килограми. И ти започваш да четеш за Ваня Червенкова, като казва точно за разделното хранене и че понеделник трябва да дадеш картофи, вторник трябва да дадеш кисело мляко, сряда трябва да дадеш месо и всевъзможни глупости. Тези диети работят само единствено, защото се поставяте в жесток хранителен дефицит. Не говоря само за калории. Говоря и за недостиг на витамини, минерали, недостиг на протеин, което е същото като белтъчини, в смисъл едното е равно на другото. Да речем, в един от дните на диетата на Ваня Зеленкова или там, който е измислил тази чутовна простотия, се казва, че първият ден трябва да ядеш само картофи. Картофите са съставени само от въглехидрати. Почти, айде да не е само, почти изцяло от въглехидрати. Тоест, мускулната маса, която имаме някаква, каквато и да е тя, която имаме изградена, в един такъв ден може и да не се повлияе от липсата на протеин. Обаче, когато на следващия ден ти ядеш цял ден кисело мляко, тялото ти започва да иска протеин. Няма откъде да го набави този протеин и затова е принудено да си разгради ето тези банички тук. Разгражда мускула, набавя си необходимата енергия от това нещо, мускулът се разпада и вие продължавате с ден 3, в който ядете само пилешко месо. Или не, после беше тиква. Ядеш тиква в неограничени количества.
Тиквата е съставена само от въглехидрат. Не е само от въглехидрат, но предимно от въглехидрат. И вече тялото ти се побърква. То сваля килограми. Ти виждаш кантара, той е уникален. Той днеска се свалил 2 кила. Това е чиста мас е от тук. Това е чиста мас от корема ти. Супер! Това е най-добрата диета. Само че след като свърши тази диета, мускулите, които някога си изградил, колкото и малко да са те, вече са още по-малко, тялото ти изглежда по-малко, доста по-спихнало, доста по-отвратително, но пък ти си доволен, защото кантара сочи надолу. И в крайна сметка, след края на тази диета, защото тази диета има край, не можеш вечно през целия си живот да я спазваш, просто защото е малумна. И когато свърши, ти изглеждаш още по-зле отпреди. И си казваш, майната му, това не работи, започваш пак да си блъскаш старите неща, качваш още килограми. Да, ти горе-долу ще бъдеш на същите килограми след йо-йо ефекта на тази тъпа диета. Горе-долу ще бъдеш на същите килограми, но ще изглеждаш още по-зле, именно заради това, че си качил мазно и си разградил мускулната си маса. Затова разделното хранене не работи, хора, моля ви, никога не спазвайте това безумно нещо. Моля ви, не яжте разделно. Ако ви е вкусно да ядете разделно, нямам помощ за вас. Мит номер 8. Елкарнитинът е най-добрата добавка за сваляне на килограми. Какво всъщност е елкарнитина? Елкарнитина е диуретик. Какво е диуретик? Диуретика е средство, чрез което се намалява водната задръжка в тялото, изхвърляш повече вода от необходимото и кантара естествено какво прави, върви надолу. Ти го съчетаваш това елкарнитин с тренировки, защото колко тъп трябва да си, за да почнеш да пиеш елкарнитин и да не посещаваш залата. И започваш разходки, събота и неделя ходиш на планина, през седмицата ходиш на фитнес, веднъж два пъти, три пъти, колкото можеш. Започваш да се движиш повече, намаляш храната и о чудо, ти започваш да сваляш. Уау, елкарнитина е най-доброто! Е да, ама не, елкарнитина помага точно ей толкова. Чакай само, сега ще покажа по-близо. Ей толкова, на това вие да свалите мазнини. Какво прави той? Изхвърляте излишната вода, дава ви някаква енергия преди тренировка, защото тогава най-често се препоръчва да го пиете. Дава ви някаква енергия преди тренировка заради кофеина, не заради елкарнитина. Така че изпийте едно кафе преди една тренировка и ще имате повече енергия, отколкото ако пиете тази безумна хранителна добавка, която струва пари. И дори ако не струваше пари, дори ако ми даваха пари, нямаше да я взимам, защото е абсолютно безполезна. Тук ми изгасна компютъра. Та, елкарнитина. Не го взимайте, не го купувайте. Ако някой ви подари елкарнитин, той има причина. И тази причина, че човека е разбрал, че елкарнитина не действа. Не действа. Мит номер 9. Продължаваме напред. Не приемай креатин, ако искаш да отслабнеш. Какво се крие за тази наглед, горе-долу добра причина да не взимаш креатин? Креатинът е една от най-изследваните хранителни добавки, която доказано увеличава силата, помага при изгарянето на мазнини. Защо? Защото имаме повече сила и сме способни на по-добра, по-хубава тренировка. Какво обаче се получава, когато приемаме креатин? Креатинът има свойството да задържа вода в клетките на нашия организъм. Затова ние увеличаваме нашата маса, нашето тегло. Ние не сме покачили мазнини, ние не сме покачили кой знае колко мускулна маса. Да, със сигурност ще покачим мускулна маса. Колко е тя? Не много, но много вероятно ние да повишим нашето тегло при прием на креатин. Веднага, щом го спрем, тази вода ще изчезне по едни неведоми пътища и ще се получи така, че ние много вероятно да сме покачили мускулна маса, да сме свалили мазнини,
но пък да сме останали на едно и също тегло. И след спирането на приема на креатин, ние да върнем тази вода в майката природа. Мит номер 10. Ако имах плочки, щях да съм по-желан от всякога и животът ми щеше да е прекрасен. Първо, това да имаш плочки и животът ти да е прекрасен са две неща, които нямат абсолютно никаква връзка едното с другото. Можеш да имаш плочки и животът ти да е отвратителен, можеш да нямаш плочки и животът ти да е прекрасен, можеш да имаш плочки и животът ти да е прекрасен. Общо взето можеш всичко, но двете неща не са взаимно свързани. Дори мога да ви кажа, че да, готино е да имаш преса, хубаво е да си изчистен, но има и много неща, които се спестяват. Вие в социалните мрежи, даже не вие, ние всички виждаме в социалните мрежи супер нацепени животни, които през цялата година са изпирени зверски, целите им тела са на фибри и непрекъснато качват снимки как позират с бицепси, преси, крака и така нататък. Но това е изключително измамно. Защо? Това е много трудно за постигане, освен ако не взимаме някакви стимуланти, къде е разрешени, къде не е чак толкова. Или да имаме прекрасна генетика, да сме си избрали страхотни родители, които да ни дарят с възможността да сме изчистени целогодишно и това да не причинява дискомфорт в тялото. Какъв може да бъде този дискомфорт? Може да бъде депресия, може да бъде понижено либидо, може да бъде непрекъснат глад. Глада е нещо, което когато бях доста по-изчистен, отколкото в момента, ме караше непрекъснато да мисля за храна. Веднага щом спра да ям, аз вече започвам да си представям какво ще бъде следващото ми хранене и започвам да фантазирам как да го вкусия, как да го направя така, че да не е чак толкова калорично, но пък да е брутално вкусно и общо взето се вглъбявах в неща, които може би не са чак толкова продуктивни. Другото нещо, което е, че доста често губя фокус от даденото нещо, което правя и се фокусирам върху мисли за ядене. Без значение колко съм ял. Мога да съм изял едно прасе и след точно един час отново да изпитвам глад. Това е така, защото нашето тяло е с нисък процент подкожни мазнини, аз, да речем, имам много масни клетки, масни депа в тялото, които са полузапълнени, някои от тях празни, някои от тях не знам си какви. И тялото дава сигнали на мозъка, че трябва да се храни. Мозъка праща сигналите към моята ръка и моята ръка автоматично започва да гребе, като не видяла. И много често се получават така наречените преяждания, в които неконтролируемо ядеш толкова, колкото можеш да погълнеш, че дори още в степен, в която се получава така, че губиш разсъдък, определено губиш разсъдък, вкарваш се в една спирала, която никой не иска да се вкарва, може да влезеш и в хранително разстройство, което е много, много, много лош сценарий. И така да общим, плочките няма да бъдат причина вие да сте по-щастливи. Може би единственото удоволствие, което ще ви носят е сутрин, когато станете и си вдигнете блузката, да видите пресата и това е. Дори на плажа никой не се впечатлява чак толкова от вашите плочки, а дори да се впечатлява не е нещо, кой знае. И последният мит, върху който реших да се спра, е, че обезмаслените продукти са изключително вредни и са химия. Да, така е, изключително вредни са. Много по-хубаво е да изядем две кофички пълномаслено кисело мляко, да си хапнем от пълномасленото сиренце, да си настържем върху салатката пълномаслен кашкавал и в края на деня сме приели едни 1900 милиона калории, само от това, че сме направили такъв избор. Най-често всички тези митове идват от хора, които нямат грам представа за храненето, за тренировките, как се произвеждат тези продукти,
защо се произвеждат така и още куп други детайли. Те просто са заучили дадени фрази и ги употребяват, за да изпъкнат в даден разговор или за да ви кажат колко невежи сте вие. Като обобщение на всички тези неща, които казах преди малко, мога да кажа, че е много важно да проверявате информацията, която имате и да я подлагате под съмнение. Дори тази, която ви поднесох сега, подложете на съмнение. Поинтересувайте се, това така ли е? Не е ли така? Ако не е така, пишете ми един коментар отдолу. Аз ще се радвам да го прочета. Оттам аз ще се поинтересувам, ще вляза в още по-големи детайли, ще направим един хубав спор и така ще се роди истината. В крайна сметка, вие сами преценете на кое да повярвате, кое ви се струва по-логично, но винаги търсете критичното мислене. Ако този клип ви е харесал и искате да направя още такива клипове с митове, свързани с храненето, тренировките и така нататък, можете да оставите по един коментар. Абонирайте се за канала, надявам се, че това видео не е станало прекалено дълго, не знам вече колко време говоря, но ще се опитам да го скъся максимално, така че да не отекчава. И казах ли ви да се абонирате? Ако не съм ви казал да се абонирате, абонирайте се тук долу в секцията, натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови рецепти или видеа като това. Надявам се от следващата седмица вече да мога да снимам и да ви покажа ето тези палачинки, които са супер яки. 20 палачинки бяха с около 140-160 грама протеин, което е супер. Даже сега ви казвам, че следващото видео може би ще бъде за палачинкова торта. Сладка или солена оставя на вас да прецените. Напишете долу в коментарите сладко или солено искате да видите в следващата седмица. Благодаря, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.